В категория нежилищно строителство за конструктор на 2010 година са номинирани инженер Лъчезар Ташев за Държавна опера Стара Загора, МВ Инженеринг ООД, инженер Васил Бочуков за търговска и офис сграда на булевард Цариградско шосе 159 София, инженер Станимир Стоянов за обществена сграда Тракия Нова в жилищен район Тракия Пловдив. Ето и крайното класиране. Трето място и грамота журито отреди за инженер Лъчезар Ташев за Държавна опера Стара Загора. Благодаря на журито за признанието и благодаря на всички от проектантския и от изпълнителския екип за реализирането на тази нелека задача. Както може би мнозина от вас знаят, Старозагорската опера не функционираше като сграда от 1991 година. На нас се падна задачата да въведем наново в експлоатация. Благодаря на всички и на здраве! Второто място е за инженер Станимир Стоянов за обществена сграда Тракия Нова в жилищен район Тракия Пловдив. И само мога да кажа, че съм много изненадан от двете награди. Щастлив съм, разбира се, и благодаря още веднъж на журито, че е оценило нашия проект. Благодаря. Носител на голямата награда, конструктор на 2010 година в категория нежилищно строителство МВ Инженеринг ООД, инженер Васил Бочуков. За търговска и офис сграда на булевард Цариградско шосе 159 София. Приемам тази награда като един знак на особено доверие от името на журито към нас и същевременно я оценявам като едно много високо предизвикателство за бъдещи наши реализации. Искам да благодаря на екипа на МВ Инженеринг, благодарение на който реализирате този проект. Благодаря ви.